коя е най-фрапиращата случка, ситуация, която си имала с фен? Спомням си, че започнах да получавам в една от социалните мрежи съобщение, нали, освен това, че, да кажем, ме харесва, че ще направи голяма изненада за мен, голяма изненада за мен, голяма изненада. И в един момент каза, ще си те татуирам. И така няколко месеца и в един момент получих снимка, на която лицето ми наистина е татуирано на гърдите му. Много е странно.